Общината за хората. В рубриката Общината за хората днес ще ви представим какво прави общинска администрация, за да предотврати екологичната заплаха и последствията от старото сметище и годроновите ями. Репортаж на място от старото сметище на Диана Михайлова. Незабавни мерки предприе община Русе за ликвидиране на старото сметище, което представлява екологична бомба в близост до населената част на града. Мерките, които вече са предприети, са във връзка с реализирането и стартирането на проект закриване и рекултивация на съществуващо общинско депо за битови отпадъци. Общината е сред първите в страната, която успя да подготви проекта си и да финализира тръжните процедури. Тя е една от водещите по отношение на управление на отпадъци. С изграждането на регионално депо за управление на отпадъците бяха въведени най-модерните практики за третирането им, а това, което предстои да бъдат закрити старите депа, вече стартира с официалната първа копка, на която лично присъстваха министърът на околната среда и водите Ивелина Василева, както изпълнителният директор на ПУДООС Ренета Георгиева. С подкрепата на правителството на общината са отпуснати средства в размер на близо 22 милиона лева и половина, които са финансирани от програма на предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда. За дейностите по проекта и за това какъв огромен проблем за Русе е на път да бъде премахнат, чуйте от кмета на Русе Пламен Стоилов. На практика ние правим интервенция на един терен с размери 1200 на 250 метра, което е всъщност старото депо за отпадъци, което е започнало да функционира през 70-те години на 20 век и твърде бързо изчерпало своя ресурс. Най-големият проблем на това депо е, че то основно е по-голямата си част е приело на съхранение отпадъци от нефтопреработвателната промишленост, каквато е на Русе се е славил на времето, а сега също имаме такава. Тук говорим за над 300 декара, от които 130 декара са тези, които съхраняват отпадъците от нефтопродукти и така наречените годронови ями. С течение на времето тази площ и това, което се е съхранявало в нея, като обем и височина, най-вече е нараснало на близо 23 метра. Дори и зимата полагахме неимоверни усилия, за да може да спираме пробивите, които се получават от тези годронови ями. А лятото всички русенци и особено тия, които са в близост до района, са свидетели на това какво представлява избиващи от всякъде от стените на това старо депо годрон. Наред с всичко останало, което потенциално дава като условие за замърсяване и на въздух, и на почва, и на вода, и на всичко останало. Това, което в момента ще се случи и което днеска ние ще стартираме с изпълнителя, с подкрепата на правителството и на ПУДООС, е, че на практика ще бъде реализиран проект, който включва две основни части – техническа и биологическа рекултивация. За техническата рекултивация искам просто за информация да дам, че ще бъдат изразходвани над 75 000 тона трошен камък, 4500 тона пепелина или 2850 тона гасена вар и 950 тона пепел. Благодарение на проекта, който стартираме, годроновите отпадъци ще бъдат обезопасени, ще се изведат безопасно и контролирано образуващите се при това продуцирани газове, ще се изолира сметището от подпочвени атмосферни води, ще се осигурят съответните мерки за рекултивация, ще се възстанови и заздрави екологичната обстановка. Много важен и съществен момент, това е биологичната рекултивация. Само да кажа, че по принцип това, което е като време за реализация, на практика ние трябва да сме приключили в рамките на 5 години, но аз предполагам, че по отношение на техническата рекултивация ще приключим много по-рано на базата на разписания договор с изпълнителя. При биологическата рекултивация просто има срокове, които няма как да бъдат избегнати. На тази биологическа рекултивация включва затревяване, залесяване, ще бъдат използвани такива растителни видове, които всъщност да направят района съответстващ изцяло на абсолютно всички екологични изисквания и норми. Радвам се, че успяхме да хванем, както казваме, последния влак, защото в новата оперативна програма няма средства за закриване на бивши депа.
Всъщност, благодарение на подкрепата, която получихме от министър Василева, от ПУДОС, община Русе получава тия 22 милиона, с които ще извърши рекултивацията на това депо. Аз смятам, че от екологична гледна точка, имайки предвид традициите на Русе, всичко това, което ние като град на свободния дух сме показвали в началото на демокрацията, която е стартирала от Русе, знаете колко болезнен е проблема за екологията и екологичните проблеми. Радвам се, че с толкова много усилия, въпреки че много хора ни пречиха, успяхме да стигнем до този финал. За проблема с закриването и рекултивирането на старите сметища в национален мащаб, за значението и важността на този проект, за ползите, които той носи, говори министърът на околната среда и водите Ивелина Василева. Чуйте. Една инвестиция, която е мащабна като усилия, като предварителна подготовка, техническо проектиране, спецификата на дейностите предположи наистина страшно много усилия, които бяха свършени от община Русе. Аз искам да поздравя общината за силната мотивация да се справи с екологичните предизвикателства и проблеми, да ги поздравя за устойчивите усилия, които бяха положени в годините, както и господин кметът спомена. Разговорите не започнаха още 2012 година, когато променихме оперативна програма Околна среда и чрез нея осигурихме финансиране за рекултивацията на стари сметища. 97 милиона бяха заделени от оперативната програма, които чрез ПУДОС финансират тези дейности по рекултивация на старите сметища в общините. Това е много важно за нас като държава, защото знаете, че България вече е в Европейският съд. Има наказателна процедура, която е свързана с изграждането на регионалните системи за управление на отпадъците и необходимостта от закриване на старите, несъответстващи на законодателството депа. В България има 124 депа към моментът на откриването на наказателната процедура, които не съответстват на изискванията, към момента 108. Но едно от тях вече няма да съставлява проблем след финализирането на този проект. Аз знам, че подобни инвестиции не са толкова атрактивни, както например подобряването на градската среда в централните зони на градовете, но искам да акцентирам върху ползите, които те носят. Беше споменато наистина това, че рисковете, които са свързани с замърсяване на почвите, на въздуха, на водите, са съществени рискове, които застрашават живота и здравето на хората, особено тези, които живеят в близост до старите сметища. Специално в Русе наистина има още допълнителни затрудняващи предпоставки. Те са свързани с замърсяванията от така цитираните гудронови ями. Наистина се радвам, че този проект ще бъде изпълнен. Надявам се успешно и в срок. Безспорно имаме още много работа по отношение на ангажиментите на държавата и на Министерството. Ние ще продължаваме да подкрепяме общините, които имат отговорно отношение към природата и към ангажиментите, свързани с подобряване на качеството на живот на гражданите и изпълнение на екологичните норми. Това, което искам да ви уверя, е, че нашата амбиция е да ускорим всички процеси и процедури, които са свързани с усвояването на европейските средства. Вероятно и до тук стигна благата вест с отблокирането на оперативната програма, но това не е всичко. Трябва да ускорим максимално дейностите по нея, за да оползотворим всяко едно евро, предоставено ни от Европейският съюз, и да стартираме новият програмен период. На Министерски съвет беше приета новата оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. Тя ще бъде представена в Европейската комисия за одобрение. Надяваме се на бързо одобрение и това ще даде възможност на държавата ни да използва един ресурс от над 3 милиарда и половина лева и в новият програмен период, отново за да изпълнява ангажиментите си, свързани с опазване на околната среда и политиките, свързани с изменението на климата. Адресират се много важни предизвикателства пред нас в секторите води, отпадъци, биоразнообразие,
а новите неща в оперативната програма ще бъдат свързани и с превенцията на риска от наводнения и свлачища, а също така и подобряване чистотата на атмосферният въздух, така че това предполагам, че ще насърчи общините да започнат подготовката още от сега за новият програмен период.